Здравейте, драги зрители, както виждате, днес играем The Forest. Тук намерихме една палатка с моя приятел. Поздрави зрителите. Поздравявам ви. Тук има някаква тенджера да си варим яйца. Да си... Ох, мале. То тук става вече. Елате, при батко. Вземи тенджерата. Тенджерата. Да си готвим. Няма място. Какво е? Защо няма място? Ние имаме. Нямаме една тенджера. Напълни още една. Вижте, намерихме втори водолазен костюм. Да, както виждате, виждаме в тъмното. Ще легнем да спим, за да може да стане вечер. Сутрин. Да. Така. Добро утро, драги зрители! Ето я лодката. Сега отиваме към лодката. За модерната брадва. Да, и да знаете, това не е... Това въжи не от лодката, просто намерихме канибалско село. Да, ако сте гледали първия епизод. Акула! Shut up, bitch! Тук има силно, като са видяли женската канибалка, са умрели. Да, драги зрители, повярвайте ми, не е толкова хвърлик. Драги зрители, да ми напомним, от вчера не сме ви карали да се абонирате. Вие искаме просто да се забавлявате, да гледате клипа, както ние се забавляваме, така и вие. Само искаме да лайкнете и да коментирате, нищо друго. Така имаш само един записал. Да, имаш само един записал си на първи епизод от поредицата. До 5 януари, тогава е срока и до тогава се надяваме някой да се запише да може да играеш с нас, за да може да ни по-забавно. Както от първия епизод казахме, търсим двама човека, които горе-долу знаят за какво става въпрос. Ако не сте гледали първи епизод, гледайте го. Тогава какво правите на втория? Отивайте и го изгледайте. Да. Shut бък. Не, no бък, no. Модерната. Ще да видим всичко лъже, защото ще ми трябва. Имаш и роб. Дед има птици. Има и още едно. Там, его. Тото и птиче гризата. Вземи флер. Фойерверк, яко. Флер. За нова година ще хвърляме флер. На 6 епизод. Шат! Нямаш въздух. Колата ще му уби. Тук няма кулеве. Ами ако дойде, свършвам от мен. What you do it? Как нямаме въздух? Я дай надолу. Защо също ща? Нали имам водолазен костюм? Може да изтеква бутилката. Яш. Ще се спука бълрека. Да се пука. Нали не е моя. Да, яш и пи. Да, ми господа, съжаляваме, че вчера ни направихме сейфа пред вас, понеже бързахме, имах малко работа. И за той сейфа го направихме набързо и отивахме малко работа. И викаха да колим прасе. Да колим прасе. Преди имахме някаква работа да ходим до Бургас и такива работи. Да. Наложени сте голяма работа. Така... модерната брада, взела самия. Имаме 3 различни бради. Защо пък да... Така... Защо пък да не правим такива бради? Може ли сте? Виж какви бради имаме. Чай да хапнем малко. Вода ни трябва, водичка. Сода. Пий сода. Не.
Чом не смалим, ба. Айде, искам да обук. Наляхме се. Кой ти е? Тъпни го. Тъпни го с тенджерата. Давай. Ива ти сянърши. Ива ти... Не го напали! Тенджерата ли се панче? Запалихме тенджерата. Къде са, бе? Ей го е. Кани... Бъгна! Към водата! Защо са такива си негри, бе? Омага! Маймуна Маймуна на часа. То сега 12, бе. Не ми ходи! Иватка! Майка ти да ебава! Хвана бяс! Лягай на земята! Моя съучастник го хвана бяс. Лягай на земята, Аршо! Вземи му зъбите! Махай се от тука! Вземи му зъбите! Пусна се на акция! Още някой да идва? Вземи тялото! Хвали тялото във водата, ще тръгна да го вземат. Вземи краката и ядъца! Аз нямам да му ям краката. Вкусни са, бе! Напълвай ти целият бъбрек. Айде, елак така да си го ядете. Удавяй са. Отцепа ми брадвата, мръсник. Та е била мангала. Така, върви да измиш брадвата. Чай да попим сола, сме гладни. Ай сега. Да, бакани, балите. Ще ме напада да пия от водата. Нямахте ли малко стран, бе? Да е бакани. Трябва вече да почваме къщата, защото... Да, дами и господа. И пак на цапа брадвата. Така. Така, дами и господа. Водна костенурка. Сменям позициите. Здрасти. Измисля. Защо ста... Дами и господа. Сега ще убим малко. Тъй да може да сложим пера на брада, за да не ни по-бърза. Така, тук трябва ни зъби. За какво и ти, бе? Зъбите са за по-здрава брадва. Нацепи по-здраво. Добре. Така, искам да си махна костюма, защото малко ми лът. Ами как съм маха сега? Махна го. What? Служи пак. Няма смисъл. Уби малко. Птица за по-бърза брадва. Да следя по-бързо. Не вече по-бързо, ами по-силно. Да, маля. Дами и господа, извинете за шума, който се чува. Едва ли ще се чуи. Не знам дали се чува, ама ако чувате, извинете. Знаете, полетяха! Вземай дърва. Носта, брат, забравяй да сложиш. Забравяй да сложиш ти. Забравяй да сложиш ти, бе. Забравяй да сложиш... Майка ти. Забравяй да сложиш къщата. Така, кой ще правим сега? Къща. Така... Набрай си ли го? Animal Trop, тук няма зайци. Той ни трябва... Колекшън. Ще сложим и тук до тенджерата. Още една пръчка. Така, тук го дропваме. Да сложим още. Така, файер ни трябва.
Ще го сложим тука. Кое още? Две пръчки. Може да вземеш пръчки. Тя ни още нещо. Тук слагаме стиковете. Да, тук. Служи рафти за хапчетата. По-нататък. Дами и господа, ние смятаме да снимаме на Дафорез, докато ни разберем крайната и цел. В смисъл, докато не намерим края. Да. Да я вратнем. Може да снимем поне 60 епизода, но смятаме да намерим края. И то по-рано 60. Да се надяваме. Да намерим малка Иванчо и да се хванем пътя. С другия полет. Ако намерим такъв де. То да, тук при нас се чува един самолет. О, да, самолет. Във Варна. Ела да ни спасиш, нямаш ли малко милост? Тук във Варна се чува един самолет. Кое трябваше още? Чакай, Марат, но тук служиш сега две пръчки. Браво. За колко палиш? Ох, бе, не искам. Нима не е да се стоя да се изпече. Както казахме, дами и господа, вчера пътувахме от Варна за Бургас. Пътя беше 1 час. Имахме работа. Например. Да, така продължаваме. Брат, много гадно изглежда ти с зъбите. С някакви Ти млечни. по-силно. Сепи. Убим на малко Ша. птици за по-бърза, брат, да. Ама тъс... Как се казваше, модерната Изяж го. по-бърза. Сега, като стигна до водата, вече съм се опрял. Бас давам. Къде е? Кой си ти? Брат, нон-стоп, ще не го уби. Чакай малко, е. Извините, дами и господа, но на съучастника ми рефлексите са някакви Какво е? нерефлексни. Стига си, дами и господа. Така. На клипа ще е някъде към 20 минути. Да. Дано да ви е интересно. Да, и сега ни смятаме да се бим с животните, а да почнем на малката ни костурка. Аз по костурка къща, кащурка. Касо е. Пикасо. Така, слагаме ти да е по-бърза. Каквото беше още? Ти. Така. Имаме ли още нямаме. Има една чайка до нас. Ще я факам. Фака я! Сега е време да те факам. Да ти го нафакам. Сега е много по-бърза, ако виждате. Дами и господа, сега смятаме да направим къщата. Ето тази къща. Може да отнеме 82 дървета, но ще я направим за вас. Много ясно. Не. Да. Направим трап. Експлозив. И ако иска този трап. Експлозив ли искаш ти, е? Нямам експлозив. Имаме ли? Ето ще го сложа на дърво. Тук нямам дървета, бе. Чакай там са. Не слушам и песни. Дали на той ще се сложи? Ево. Слагам и да слушаме музика. Но нищо не чуваме. За жалост. Добре. Гардероб. Оставям то тук. Нямам пръчки. Трябва ни бомба. Сега. Трапа е готов, само бомба.
Добре, да видим тук трап. Дали може да направим лодка, не? Трябва ни траповете. Дам господа, ще направим една пейка, да може да ни се възстановява стамината. Къде е тя сега? Ама траповете къде са, значи? Ти трябва тия трапове. Ох, майка.